проект "Повишаване на потенциала за предприемачество и перспективите за заетост на младите хора чрез изграждане на капацитет и работа в мрежа Startup Academy България, Македония". Защо избрахте предприемачеството? Какви качества трябва да притежава бъдещият предприемач и бихте ли стартирали днес собствен бизнес? На тези и други интересни за бъдещите предприемачи въпроси отговарят Димитър Проданов, управител на туристическа агенция Лъчием, и Гергана Иванова, управител на продуцентска компания Вамо и агенция за маркетинг и реклама. Мисля, че човек трябва да има преди всичко повече свободно време, да твори в това, което работи и съответно да вижда своите успехи, които да ги развива във времето, в бъдеще. Още в самото начало, преди 17 години, при стартирането на бизнеса, за мен той беше предизвикателство. Вече знаех, че няма кой да слага спирачки в твоето развитие и можеш съвсем спокойно да реализираш потенциала. Знаех, че с борбеност и упоритост можеш да постигнеш поставените цели. Не съм се заблуждавала, че ще ми бъде по-лесно. Това, което ми помогна, беше натрупаният опит през годините. Работех в Радио Стриман, след по-късно в телевизия Лукойл бях мениджър. Когато имаш цел, търсиш начин как да я постигнеш с упоритост. Не е леко да правиш частен бизнес с оглед на променящата се конюнктура на пазара, но пък знаеш, че от теб зависят нещата и ти държиш в собствените си ръце мечтите си. Особено на младите бих им казал да не се страхуват от това да започнат свой бизнес, да влагат своите идеи, защото след като те завършат, те горят от желанието си да покажат това, което могат и на това, което са способни и да успеят да реализират своите си идеи преди всичко. Първото и най-важно нещо, според мен, трябва да вярват в себе си, никога да не губят вяра, че могат да реализират поставената цел, да използват препятствията и трудностите като възможности, не да имат куража да продължат дори когато усещаш, че нещата са изключително трудни. Един предприемач трябва да умее да рискува. Преди всичко той трябва да има амбиция, да има желанието да реализира своите идеи. След това трябва да бъде много упорит, да не се предава и пред малките, и пред големите трудности, които ще му се предоставят като спънки в живота. И най-вече да вижда с годините напред това, което може да реализира и да го направи. Един предприемач е важно да бъде иновативен, да се стреми да търси новите възможности на пазара, да се запознава с това, което предлагат конкурентите. От изключително важно значение в самото начало, когато стартират бизнеса си предприемачите, да направят предварително проучване за дейностите, които биха искали да разработват, да видят кои са основните им конкуренти, по какъв начин те са излязли на пазара. Един предприемач трябва да бъде харизматичен, за да може да предложи по най-добрия начин продукта, който предлага на пазара. Според мен, за да може човек да се реализира в частната среда или в бизнеса, според мен трябва да не спира да се усъвършенства. Трябва да чете много литература, много, би го казал, дори и такива дискове, които се предлагат, така наречените амбициозни програми, които трябва да си реализира и да не се предава по никакъв начин, а да вижда, трябва да си го представи първо в съзнанието си това, което иска да постигне, след това да го види осъществено. За мен частния бизнес е изключителна възможност да реализираш потенциала си, така както го виждаш, да държиш живота си в собствените ръце, независимо от това с какви трудности се сблъскваш. Много важно е, когато стартираш, да имаш един работещ екип, с който да мислиш в една посока.